кой набор? 0,4. Нашите изгубиха много голяма сума пари. Живеех много бедно, нашите се караха по цяла нощ. Всеки ден по цяла нощ. И ти си на колко тогава? Трети клас, на 11. Излизах в една компания, бях може би на 13 години. И всички взимаха наркотици. Викнаха ме, казаха ми, ела да пробваш, хайде ще е яко, какво се правиш на смотана. В един момент аз се чувствах малко или много принудена да го направя. Трева. А хареса ли ти? Да. Една седмица по-късно ми дадоха да пробвам хапчета, Ксанакс. Много се заребих на това нещо. В рецепта всеки може да си го вземе. Да. В Америка се изписва масово. Чувствах се лека, щастлива. 2 години на Ксанакс и трева. Как се разбраха по поведение? Прибрах се на 4 крака, надрусана, пияна, не знам къде се намирам. Аз не помня нищо от тази нощ. По връщане ми се друсаше адски много. За 3 месеца желанието почти умря. Обаче излезнах навънка и се подведох отново. Същата компания, същите приятели. Направо ги боготворях.